Вие сте отново с Spam Channel, мястото където... Реагираме, даваме си мненията върху рекламите, които са навсякъде и ние виждаме всеки ден. Да. Така, започваме с една реклама, която много ще хареса, на Skittles. Hey Tim, show Joel how everything you touch turns into Skittles. Този човек, каквото докосна, се превръща в Skittles. Разбираш ли? Сигурно в пакетче Skittles. Примерно сега това ще го оформят като телбот, нали, с пакетче. Сега ще видиш, аз просто това, че... И ще стане Skittles вътре. Да, ще стане всичко на бомбони, гледай, много яко. Гледай. Оп. Да. Страхотно. Горкички, Ето, ще каза. Да. Страхотно ли е да не можеш да държиш новороденото си бебе в ръце? Да. И всъщност мене тази реклама много ми харесва, защото има много такива видеоефекти и ми харесват винаги такива неща. Гледай сега. Оплаква се са. Да ги вразуми тия, че не е толкова яко, нали? Да, и аз се сещам примери в ежедневието, което ще са тия неща, ще пречат по-скоро, ще пречат на целия живот. Да, а те и мислят, че е яко. Я да видим. Тоест това стои така. Някой му звъни и сега гледай какво става от тук нататък. След телефона се става скитам. Докосни дъгата. И опикай дъгата. Да. Кратичка реклама, на мене, както казах, ето за това ми харесва, защото има готин ефект. Да. Какво ще кажеш ти? Вежда готино, дава много примери за неща, които в ежедневието правим, и ако имаме някакви такива супер сили, няма да успеем да ги направим. Аз за днеска съм ти подготвил все готини. Следващата е на Пепси. И супер много на кефи идеята. Тази май съм е гледал. Пепси и вендинг машината. Да, тази съм е гледал. Детето отива и иска да се вземе нещо от вендинг машината. И... Пепси специфично. И се взима Кока-Кола. Взима се Кока-Кола. До тук всичко е нормално. Сега... Чакай малко, какво? Ще си взема още една Кока-Кола. Да, чакай да изгледаме, нали? В смисъл, стандартно, нормално действие, нали, се развива тук. Само дето слага на земята. Да, слага, точно ще се взима още. Да, няма, нали, да няма нос. Взима се още една. И хоп. Страхотна идея. Просто за да стигне Пепси. И той, това е от една страна, може би изглежда като гавра с конкурентната фирма, но има много идеята на рекламата е супер. Ето. Реклама на Пепси. Така. Мене нищо, че и тази е кратка, тази ми харесва пък заради самата идея, защото е много добре измислена. Всичкото отгоре няма нито една реплика в тази реклама, само една музичка такава търа и всичко си разбираш. И аз, примерно, такива реклами на мене ми влияят добре. Въздействащи са добре. Продължаваме с българска реклама на марката Девин. Най-добрата вода. Да, мене тази ми е горе-долу приятна тази реклама. Я да видим. Тази съм гледал. И аз. Водата давала сили. Тяхната вода. Да, в този район. И ще видим, че също има добри ефекти. Дава сили и дядото е, виж, дядо пък е силен. Тия са шашкат, гледай какво става. Жадни ли ще ми дадат?
Сега това тук малко не ме се връзва, че сипи, нали, идва един келнер. Откъде то келнер идва тук, нали, както са в селото, нали, да. Чак пък има табла и така, нали, с папионката. Малко да. По-официална табла с две чаши. Изведнъж, нали, т.е. самата реклама се развива в съвсем друга светлина. Дън-дън-дън. Да. Тук вече от супер забавното нещо отиде в стандартното комерциално излъчване, нали? Музичка, сега тук са вкарали да, и от към звук български фолклор, нали? Гласове, слушай. Да. Да, и сега тук накрая може би има още нещо, я да видя. Да, пие една вода и си такова. И си дигна колата чак. Брей. Сега, ето искам да ти пусна една друга реклама. Няма да ти казвам за какво става. Просто и тя е малко странна, но на мен лично ми харесва. Това горила. В смисъл в текста. Да, има горила. Една хубава песен. Стара хитова песен, световен хит на Фил Колинс. Се казва в изпълнителя. Горилата. Може сега виждаме горила, която... Така музичка, горилата се едно... Виж как изглежда, се едно медитира човек. На мен това ми напомня на жените, когато се кремирали 3 часа и после се западат в предалата. Не знам, що това ти напомня. На мене ми изглежда, че горилата е такава някаква медитира, супер спокойна, на тая музичка, нали, супер подходяща. И другото, което е, примерно, на мен ми харесва такива всякакви анимации, готини с животни и така нататък. Както предния път с уния коне, нали, в оная река. Да. Беше супер смешно, нали? Я да видим сега. Отваря очи. Добре, сега не мога да разберем тъжна ли е, весела ли тази горила. Да. По-скоро е тъжна според мен. Отваря очи и все едно мисли за нещо супер важно. Като каза коне, който нали знае за какво говорим, а може да отиде да изгледа предишния епизод. Да. Също така да се абонира за канала, ако му харесва съдържанието, което правиме, и да лайква, и да коментира, и така. Да ни последва. Но да се върнем към сериозната горила. Само така, дето е добре, до тук е доста, 45 секунди минаха и почти нищо не се е случва обаче. Тя горила само както е рекламира. Само камерата леко зумва и... Все едно е някаква такава нали, реклама на самата горила, каква е сексапилна и хубава. Не, що? Не знам. И също за горилата вече мога да видя нещо като баня. По-скоро някаква така загадъчност, нали, се случва до момента, защото ти... Какво мислиш, че се рекламира в тази реклама? Ами като виждам нещо като барплот, предполагам нещо някакви кухненски уреди или... Къде видя барплот? Това тук ли? Да. Това да или нещо в туалетната. Чакай, давай сега, дай да гледаме. Концентрира се. Сякаш нещо... Едно се приготвя. Приготвя се, да, разтяга се такова, мърда. Я да видим. И е на барабани. Не. Бейби! Направо избиримата. Както не го очакваш, и екшън. Разбираш ли? Ама виж какво яко е направено. Стой. Кефи го. Кефи го си дрънка на барабани това. Мъжкия горил. И си избухва и си свири на барабани. До момента е това. Виждаме Тон Колони отзаде.
Значи горила маниак музикален. Ай, го снима за нещо. И човече най-накрая е реклама на шоколад. Нали, реално няма логика едното с другото. От горила отидохме до Да. горила с барабани Но виж и как... после отидохме до шоколад. Виж как ти през цялото време, нали, сякаш се чуеш какво става. И то да, то шоколада няма, нали, но... От горила стигнахме до горила с барабани, после до шоколад. Как се случва? Да, обаче мен, примерно, ми хареса тази реклама. Да, беше забавно. Аз, смисъл, не знам дали толкова ми беше забавно, но определено ми задържа вниманието, защото през цялото време се чудех, през цялото време се чудех какво ще се случи и за какво става въпрос. Я да видим има ли още. A glass and Добре, значи това е било. Така, това е било. Мен лично ми хареса тази реклама. До тук всички реклами ми харесаха, направени доста добре. Да. И така сега ще те взривя с една за минерална вода. То път не е Девин. Американска. Но е тая брутална анимация. Гледай сега. Човек. И виж, че днеска е странен ден и той се вижда себе си като малко бебе, човек. Сякаш нещо го е омагьосало. Аз това съм го гледал. И аз съм го гледал, но ще го изгледаме заедно и ще го коментираме. Между другото, който не знае за продукта, това е Evian. Една вода от Америка, дето на нея пише Spring Water. Имаше един мим с, ако не се лъжа, една жена русначка, дето пита, де чете Evian Spring Water и то американец вика да, yes. И тя вика, ами тогава какво пиете през зимата? И там още някакви видео. Дай да видим как продължаваме. Това ме грабва, че е супер яки ефекти. Пак има видео ефекти визуални. Ето. Сега се оглежда човек в витрината. Не му се вярва, но пробва да види дали е така. Дали не си въобразява. И се оглежда и прави разни движения. А в същото време тръгва тази готината музика, ремикс на песента. Какво беше? Here Come the Hot Stepper. На Ника Мозе, тя е култова песен. И сега идват и други хора. Оп! Видя ли ги всички почват да чекват, да проверяват това нещо, дали е така. И почват да се кефат. Я да видим. То е интересно всеки как изглежда като дете. Виж, между другото, чакай малко. Той е като бебе, също има мустаци. Не глежда като някакъв мексиканец. Видя ли, че има мустаци? Да, видях го. В смисъл, не той, а като малък. Да. Факт е, че става много смешно. И си продължават. Там си... Всички танцуват. И тази реклама до тук е пак като предната. Не можеш да го свържеш това до тук с минерална вода, според мен. Няма просто грабва ти вниманието. Смисъл, само по готина музика и човек се кефи, нали. Направено е някакси да те само ако го привлича. свършиш в YouTube, нали, ще бъдеш че за вода. Иначе няма да... Да, ясно, че ако го сърчнеш, ще разбереш. Въпросът е, че представи си, че го дават по телевизията за първ път и ти не знаеш до момента за какво и да речеш. Там си. До момента никой не пие водата. Пак си продължава. Тя е доста дълга, между другото, минута и нещо. Я да видим какво става по-нататък. Кучета. Кучета. Ето сега и накрая показват водата. Между другото, тази реклама в принцип беше смешна, обаче нямаше никаква връзка с продукта. Това то пише Live Young. Да, ето ти, той има послание най-накрая, нали, живей. За това, да. Да, това беше последната реклама за днес. На мен лично абсолютно всички реклами ми харесаха. Да. Нямам почти даже нямам никаква критика. Днеска доста силни. Да. Бях подбрал. Така че
съм доволен. Ти? Да, Добре, особено тази с маймуната. С маймуната. Това беше нашето, може би, около 15 минути клипче. Абонирайте се за канала, ако контента, който правим, ви харесва. Лайкнете видеото по същата причина. И коментирайте, ако искате нещо да кажете, нали. Може да ни последвате в други социални мрежи, ако ви излезнем. И да, общо взето е това. Довиждане и до следващия път. Ега си живота откачен,